Възраждането. По време на Възраждането основно препитание на местното население са земеделието и скотовъдството. Развиват се и много занаяти – шивачество, кожухарство, обущарство, ковачество и много други. В средата на 19 век повечето занаятчии се обединяват в еснафи. Функционират килийни училища към манастира Свети Димитър. А по-късно и към църквата Свети Атанасий. Местното население започва изграждането на църквата Света Богородица, един от най-внушителните православни храмове, градени по време на Възраждането. През 1870 година в двора на църквата е построено двоетажно училище. В същата година се създава и читалище Лоза, второто в региона, след това в Дупница. Именно в това читалище се получават почти всички актуални цариградски вестници. Община Бобошево ви очаква. Открийте етнографското, историческо и природно наследство на община Бобошево.